Здравейте! Намираме се в страницата на Камарата на частните съдебни изпълнители и по-точно регистърът на публичните продажи. Какво ме накара да направя това видео? Много хора ме питат дали след като работя в банка, знам някакъв по-лесен начин за намиране на евтино жилище от клиенти, които имат задължения и са прекратили плащанията към тях. Истината е, че ако знаем къде да потърсим тази информация, няма значение дали работим в банка или не. По тази причина съм влязъл в сайта, в който всички частни съдебни изпълнители публикуват имотите, които предстоят да бъдат обявени за публична продан. По-горе може да видите какъв е адреса на сайта и сами да проверите това, което ви интересува. Накратко за сайта. Имаме възможност да изберем коя част на страната търсим имот. Тук виждаме всички окръжни съдилища в страната. И ние ще изберем, например, окръжен съд Бургас. След това са посочените видове имоти. Едностаен апартамент, двустаен, тристаен. Може да селектираме, ако търсим само гараж, например, или пък магазин, офис, заведение, а също така земеделска земя и земеделски имот. Ще оставя този филтър празен, за да видим всички видове имоти, които се продават. След като избрахме окръжен съд Бургас, в следващия филтър трябва да кажем дали ни интересува целият Бургаски окръг или конкретно град Бургас. Да речем, че се интересуваме единствено от продажбите в град Бургас. Избираме го. И в последния филтър имаме възможност да изберем максималната начална цена. Също ще оставя този филтър празен. Сега виждаме всички обяви, които са намерени. Те са 38. Ето виждаме и тук. Отгоре 38 намерени резултати. Най-отгоре излиза един офис, 514 квадрата на улица Свобода номер 2. Записано е името на частния съдебен изпълнител, записана е началната цена, а по-отдолу и на коя дата е публикувана обявата. След този офис виждаме и останалите обяви. Търговски имот. Тук виждаме обява, която е публикувана в графа други. Едностаен апартамент, двустаен. По-надолу виждаме и земеделска земя. Сами може да забележите, че не във всички обяви има публикувани снимки. Хубавото е, че за всеки имот е записан адреса и по този начин лесно може да се ориентираме къде се намира. В дясно на страницата виждаме допълнителни филтри. Какво представляват тези допълнителни филтри? Това са всичките 38 намерени резултата по критериите, които зададохме, разделени според вида имот. Едностаен апартамент, двустаен, тристаен и така нататък. Това е мястото, в което можем да намерим всички имоти на публична продан. Важно е да се знае, че това, че търсим имотите в този сайт, не означава на 100%, че винаги тук имотите са на по-ниска цена, отколкото е пазарната. Има някои зависимости, има детайли, на които трябва да обръщаме внимание и да внимаваме. За тези детайли и зависимости бих могъл да ви разкажа в някое от следващите видеа. До скоро!